Здравейте! Днес ще ви покажа как копиращо дистанционно за Herman B Secure взима кода от оригиналното дистанционно. Копиращото дистанционно е снабдено с 4 бутона, които са съвместими с ето този модел Herman B Secure дистанционни. За да копирате сигнала, бутона, който натискате, трябва да свети диода в синьо. Ако свети в червено, няма да може да се копира. Има друг модел дистанционно. Копирането става последния начин. Избирате кой бутон искате, върху кой бутон искате да запишете сигнала и го задържате. След което с долния бутон го натискате 3 пъти, светка в червено, взимате работещото дистанционно, задържате го и изчаквате да влезе в режим на записване. Трябва да почне да свети червено и синьо. Изчаквате докато новото дистанционно измига няколко пъти бързо и спре да мига. Това означава, че му е взело сигнала. Ето примерно, ако искаме да вземем на втори бутон, натискаме втори бутон и горния 1, 2, 3 и сега взимаме сигнала на втория бутон на дистанционното. Ето вижте, когато влезе в режим на програмиране, как дистанционното почва да мига по различен начин. Ето сега измигва бързо и това означава, че сега му е взел кода. На първи бутон е първи бутон от оригиналното, на втори бутон е втори бутон. След което отивате до вратата, натискате и би трябвало да сработи без проблем.